С пияният професор. Баси името, what the fuck, брат, какво искаш да направиш с живота си, често казвам. Самоубия, често, какви са тези тъмнели, бе, брат, то какво? Не можа ли да направиш по-професионалния, какво е това нещо, бе, брат? Някакъв най-тъпия шрифт ползваш за тъмнели, някаква тъпа снимка. Моят фоллоуъп клип на пияният професор. Най-голямата простия в българския YouTube и това е да искаш реклами, за да се впишат в твой giveaway за реклама. Ти бе, добър ден, имаш шанс да спечелиш реклама. Брат, на никой не са му притряли твоите скапани тъпи реклами и не знам за какво се селф-промотваш така на всеки клип, но мога да ти кажа само едно нещо. Еби си майката. Кажи бе! Говори. Да търсиш жена по интернет, искаш? Кака да е? Играем League of Legends. Така, този път съм с Калиста. Ще видим какво ще стане. На 20 минута сме. Ето го този пич, играем с него. Така, той всъщност пак не знае, че снимам още. Опа. Не. Така, за първи път играя с Калиста. Да го напиша. Снимам. Като изключиме ER Rape, този тъпанар отново се рекламира дори и в лигата. Не може да се сдържи без да каже в игра, че снима. Какво значи въобще това? По средата на играта той решава да снима. Просто, виждате ли хора, това е ютубър, от който ние трябва да се научиме как да снимаме геймплей, естествено, защото ако ние не знаем кога да почнем да заснемаме този геймплей, вероятно никога няма да се справиме с това нещо. Този човек не се справя, смисъл, като видите сега на екраните си. Предложи ми реклама на мене, на Книв Пола и малко ще пусна и клипче от него, което той ми разреши част от клипа му, последния му клип влог. В смисъл, че Лив не е смисъл сатирата и той му говори, че Zero хайде да копират от него, а аз копирам от Zero и той направил клип за мен. Братле, ти не разбрали, че той ме обвини това, че взех аватара на Луна, интрото на Лив, което още ползвам. Клипа, надявам се да е харесал и да се видя отново с вас.